Крус. Рик Джонатан очаква подаване и получава топката. Възможно за Рик Джонатан. Какво изпълнение! В крайна сметка 2 на 1 за Лудогорец. Голмайстор не е Рик Джонатан след намесата на Исмаил Иса. Но всички комплименти трябва да отидат за седмицата в зелено. Руан Крус с своя втори гол в двубоя. Буквално секунди след като Черноморе загуби топката пред вратата на Лудогорец, допусна да получи попадение. Руан Крус към Рик Джонатан. Много елементарно тук бе преодолян Живко Атанасов. След това, въпреки усилията на Исмаил Иса, той не успя да изчисти по достатъчно добър начин топката. Тя попадна право на крака на Руан Крус, за когото бе просто детска игра да даде аванс на Лудогорец.